Започваме с първата среща. Искам да ви кажа, че първо ще развивате си на Маци и Дути и след това ще започваме да скилите. Също така в момента ми преди да започна с своя клип своята апlikата, понеже днес ще се фокусирам върху честа на моето поне, понеже гледам, че не е кой знае колко добър там, не е толкова трениран, тъй че фокусираме честа. Да видим какво ще направим, дали ще успея да направя това финишът проклет, който от това време се опитам да го направя. Така. Супер. Малко на тука. Започваме много добре. Не, защото уж ме не съм цъкнал. What the fuck? Добре, поне ми е с гръб сега. Точно така. Така, стой, още веднъж поне. Добре, супер. Ако го направя още веднъж вече... Абе, няма да се оправиш, бе, кой ти казва да се оправиш? Много много аз го плачкам, но който тук ще ми се дърпа за панталонка. Айде, бе, кога ще почва да ми се боли, бе. Не, стига, пак ли да се. Съжалявам, брат. Не. Как ми удари, бе? О, господи, този да вижда много добро. Благодарение на мене. Като лей, това господи, до ръката ще ми обработи. Тук пък не оцели. Да кажете аз... Абе... Ей! Защо така се хвърля все пак? Полейт, ще го кажа аз полейт на тази игра. Това пък. Добре, аз кола да реагирам. Значи бе. Сега подписвам. Ама, напипам ли те? Като това ни върсъл гаден. Абе, мале, аз ви казвам, ще го измачкам. Направо ще го пребия сега. Не, бе. Фаст, сериозно. Той знае само там да рита. Само там. Ама... Умире бе. Какви са тия мангалски работи? Какво е? Абе, тия баваш ли се, бе? От трите пъти нито веднъж, аз да не съм дебил, бе, как няма да го оцеля? Стига, бе, тая игра... Това не е добре. Ама как е възможно да е too late, бе? Кажи ми, бе! Как е възможно, бе? Яш това, бе! Айде де! Защо нищо не му прави? Да, ще го издърпам. Като най-големия бавно развиващ се тип. Да, още веднъж да повторим този път така. Добре. Изтощаваме го лека по лека, ама ревърсалите. Абе, ей! Ще ти плясна един. О, започвам да изпитвам трудности при ставането. Какво? Не! Сигничър е готов, ама финишера не е.
Финишъра е готов. Добре хора, само трябва да го добутам до въжетата. Ау, готов е. Ей сега, моля ти се ставай. Мале. О, с Богом. Дай пауърпина. Бум, хора, спечелих. Най-накрая направих финишър и спечелих. Вау. Добре. Най-накрая. Победа. Най-накрая. От кога я чаках тая победа, нямате си на идея. Добре. Добре. Това си искал да видиш. Право на тебе. Така да... Не! Перформанс центъра, фак. Хора, това трябва сега да го изключа. Съжалявам, ама няма кой да се занимава с това. Знам, че е на там колко си време, ама то се пак ми даде точки. Еми, мерси. Добре. Атрибути. Да вдигнеме... Кое? Дайте... Мале, това взима много натам. Ей така ще го оставя. Плюс, че искам да вдигна... Ето така, Body Durability-то. Всъщност... Не. Я се върни. Нямам пак достатъчно... Agility. Да, искам да вдигна Agility-то, ама не мога на макс. Добре, все пак почти на макс, няма значение, така ще го оставя. Имам още малко май, 25, добре. Да вдигна малко главата, да ми е по-здрава така, твърда. Овъррейта ми е 57, изключително малко, като сметнете, че на тия, които са професионалните, им е под 90 и нещо. Мали грам е също някакъв красавец. Да видим обаче това дали е толкова добър, колкото е красив. Надявам се да не е. Така, започваме. Мали, изглеждаше по-малък на картинката. Айде да. В този моя е бавно развива се с това дърпане, че се ви кажа. Еми не, няма да вкарам демидж. Добре. Краката сме започнали. Краката, дай сега малко честа. Лека по лека. Не. Къде? Никъде не го видях. Защо? Не, видях го на последния момент. Чакай бе. Тук аз съм господаря. Фак. Как? Абе. Я това. Я ще ми писна вече да се занимавам. Абе, я лягай. Кой ти е дал право да ставаш? Ами кажи, кой ти е дал право да ставаш, Малко слава. Добре. Това е чистка сме да ми направи върсъл. Още един. Абе. Не пипай там. Май това каква брадичка има иначе. Еми не. Давай, така точно. Давай. Добре. Хвана го. Лягай. Бум. Бум. Абе. Казах ти бе. Лягай. Когато ти каза, тогава ще станеш. Ти пък си много нагъл. Добре.
Лягай отново. О, господи, уморих се. Трябва да вдигна малко повече издържливостта на играча, че много се бързо уморява. Еми, вече ставаш за консерва, само да ти кажа. За нищо друго не мога да бъдеш използван. Скоро стигни, че е готов. Ама... Казах ти, бе, когато ти разреша, тогава ще ставаш. Без разрешение нищо не искам да правиш, чули? Еми, даже... О, ревърсъл. What the fuck? О, too late. Това ще заболи. Добре, той... Абе, не! Можех да го смачкам, ако му бях избягал и това. Чакай, бе. Не. Той ми прави... Добре, защо ботовете са направени толкова пъти да правят и върсалите? Аз... То кога ще го направя? Опа, обаче вижте за какво идва време след малко. Той е почти мъртъв. Не знам изобщо как движи. Лягай! Един от последните пъти. Скоро няма да станеш. О, не! Моля ти се, пич, ставай! Пази се, бе, съдя! Too late. Ох! Мале, това беше много трудно. Поне за мене. Че съм много зле в тия. Какво? И на този сигничъра му е готов. Фак. Има и финишър. Господи, как го направиха? Ама защо така ми дропва FPS-а, бе? Мале, не трябва да му позволявам. Бързо, бе! Ама FPS-а ме много дразни. Мале, казах, че не трябва! Мале, казах ти, че не трябва, моля ти се, лягай! Не, ревърсъл! Защо, бе? Too late. Това е лошо. Мале! Too fast. Много лошо. Too late. Край. Моля ти се! Аз ако чакаш и ми кажи! Мога да му направя сигничъра. Too late. Всичко отиде на кино. Айде! Не стесивай! Моля ти се, ставай! Браточка! Браво! Бори се! Добре! И! Вижте какво е готово. Ей сега! Не! Ей сега ще приключа. Моля ти само, не ме прекъсвай. Моля ти се. Ставай, приятел. Айде ще пробвам пин. Така, пръв трябва да стана. Финишера ми се показа, ама... Пак ми се показа.
Защо не го цъкнах тъпия финишър? Опа! GG! Време за пауър! Пум! Втора победа, хора! 2 финишера направих! Мале, беше доста трудно, героя ми не знам как издържа, не беше никак лесно. Втора победа! Какво? Чемпион! Първа титла! О, господи! Първа титла! Мале! Първа титла, хора! Мале, това беше велико! Това беше велико! Добре. И сега какво правиме? Продължаваме с NXT, да. Добре. Днес, чакайте всъщност да видим сега. Охо, вижте го, окей, вижте, че е дигнат титлата, да. Еми, естествено, няма да е тъжен. Така. Малето има много неща за апгрейдване, това е лошо. Така, ревърсала. Всъщност, дайте да вдигнем тия надолу някои неща, че тук съм ги вдигнал доста, обаче тия надолу съм ги зарязал и става малко сложно. Това за ревърсала трябва да вдигна. Не страйк грапала. Добре, моментум. Това какво е? Добре. Демидж кавари. Добре. Така ще го оставам. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Направих 2 финишера и спечелих и 2 игри. Няма какво повече да направя, освен че спечелих 2 игри. Ако клипа ви е харесал, харесайте го, след един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ми следващия клип. Чао!